Всеки иска да печели бързи пари, някой тръгва по грешния път. Искат пари от хазарт да изкарат, други искат онлайн да изкарат пари за един ден. Ще ви кажа едно, няма лошо бързите пари. Ако искате да изкарвате бързи пари, по-добре изберете работа от вкъщи, дето печелят на ден. Сделки не сключвайте преди да знаете каква е работа. Хазарт не играете, хазарт от дявола, не от Бог. Много хора страдат от това, че бързат да печелят пари. Сделки не сключвайте парите преди да знаете каква е работа. Хазарт не играете, хазарт е от дявола, не от Бог. Много хора страдат от това, че бързат да печелят пари. Сделки не искат да печели бързи пари, някои тръгват по грешния път. Искат пари от хазарт да изкарат, други искат онлайн да изкарат пари за един ден. Ще ви кажа едно, няма лошо бързите пари. Ако искате да изкарвате бързи пари, по-добре изберете работа от вкъщи, дето печелят на ден. Сделки не сключвайте парите преди да знаете каква е работа. Хазарт не играете, хазарт е от дявола, не от Бог. Много хора страдат от това, че бързат да печелят пари. Да печелят на ден.